Наши точно Това остатък от вчерашния погром ли е? Това е, защото нормално, човек трябва да вместо да удари някой, по-добре да чупи нещо. А вие успяхте ли да почистите след вчерашния погром? Вижте, желая това в цяла България, всички това, което са го видяли по телевизиите, да го забравят и да гледаме за бъдеще, за по-доброто. А какво мислите за хората, които оставиха цветя днес, в днешния ден? Всичко добро, мисля. И са добри хора. Това са истинските хора, които мисля за бъдеще. Благодаря ви. И желая това цяло България, да са го видяли, да го забравят и да гледаме и напред. Ако гледаме назад, просто не е хубаво. Спасибо. Пишем да останем в България.